Една забележка към транссексуалните. Вие може да си сменяте пола, колкото искате и да се правите на жени, обаче не забравяйте, че след 40 аз ще трябва да има преглед на простатата. Фактите си факти, това са лакти, а ние сме дулибати и ще реагираме. Вие сте вече видели на кой ще реагираме. Да, не реагираме на Боро, защото Боро не прав... Чакай, не сега говорим за преглед на простатата и ще реагираме на песен, когато се казва в човката. Съдба. Както би казал Наско, колеги, къде бъркаме? Айде, стига с тази смешка стара вече. Не мога, бе, брат. Първото, което виждам и много ми харесва, е, че Боро ще прави промоция на албума в Благоевград, в София, в Пловдив, във Варна, в Плевен. Музика Diamonds, с Боро първи за компания, запис Супер Студио София, работка Супер Студио София и Diamonds. Боро първи за компания, много яко е. Да, е, там седях и пих кафе. Боро супер забавен човек и си го доказа още веднъж в черешката на тортата, където който не се е запознал с него, там съм сигурен, че се запозна с неговата същност и неговата, как да кажем, неговата човечност, мога да кажа. Евалата на Боро. Давай да го пускаме това, че брат. Мисъл, последната песен, на която реагирахме, беше брутална. Знам, че целият албум е много як. Не го слушаме, за да можем да му реагираме. Така че давай да го видим. Което между другото е малко изнервящо, защото вие не осъзнавате, вика в бонус имате. Да, имате го. Пък ние го нямаме. Имате и реагирайте на целият албум. Намяриде, ето бе. Лека по лека ще му реагираме. Пускам Боро първи в човката, брат. Пускай в човката. Пускай в човката. Направо почва някой. Летял съм с небесата, ти като искаш това в курника. Хванал съм кръца, като са ме правили проща пулника. Не ми се занимава да убивам при смехулника. Отварям профила, но гледам бах ти бълна бурника. Пържа му, че влязаш ми на паприка. И на ръката и в устата имаш куца реплика. Не съм от Бургас, ма песни правя като фабрика. Нямам телевизия в нас, но съм всяка рубрика. Бързо между тук се чувствам за... Ще го направя. Фабрика? Да създай, виж, ап, цик, Дули Мати във фабрик на 9 марта. Бързо между куци чувствам за пара Олимпик. Много изслабяли да не взимате Озимпик. Искам да си тик-ток, искам да си тик-тик. Снимките ми без шапка са пращат като тик-тик. Просто идвам да нахраня пилетата. Те си питат сиритата как си правя лириката. Стоят дъкфейс, много хора се изпатиха. Дървизам всяк текст, излизам математика. Чакай, бе, брат, Боро, in the house, брат, то. Това е, много обичам Боро, брат, обичам, ето Боро, брат, погледни, чули го? Те си питат сиритата, гле. Дъкфейст, много хора се изпатихата, влизам всяк текст, излизам математиката. Съм бреколаеш, мълчу, предпочитам практиката, винаги с тактика, и това ми беше тактиката. Ей ми пътя с пляко, защото искаме галактиката. Слава компилейшън, как си кълтат и граматика. Вятната афера я превърнах в ежегодна. В индустрията влязох по партика пешеходна. Чуждата чиния, такъв ще си водна. Ай, защото ведма да са в чаша и да е водна. Не съм супер, но научих твоята физика. Толкова с BMW-та, викам ху, че е лизинга. Ако трябваш кога правиш, викаш, че си туза дачи. Ликувам късо гледство, такова не бяха виждали. Питай ме дали съм Борис, а не Борис дали. Ако си успешен, тук черен, като сажда си високо седен. Симон хейтер, угаждам се. Боро, видите, хаос, брат, чакай, това трябва да се върни, брат, той направо само ти прави така, само е така. А се не върни! Направо е така, само прави, шамар, брат! Жез, бе! Върни го малко. Само така, по-хубаво заглавие, така да опаса на едно парче няма, човката. Ако си успешен, тук черен, като сажда си високо среден пръст, имам хейтери, угаждам се. Казвам ти какво ще стане, като хвърлен коп. Моята порежа, ама правя съм тъп. Аз чувам и много ета, има химия. Играя го мега невъзмутимия. Само бизнес, никакви чувства, аз съм Бороко. Рядко пускам макът пусна, знаеш, че е много топ. Целия съм черно, защото нали съм много поп. Чувам бита, пише в Google как забрави молотов. Тук е дилери, енергилета, все едно Марокко. Забивам дарца на тавана, целя на високо. Много се изнервям, някой като ми каже споко. Мочи, аз не съм на рейти в колони като судоко. Просто идвам да нахраня пилетата. Те си питат сиритата как се прави лириката. Стоят так фейс, много хора се изпатиха да влизам с... Това е припева, бе, брат. Това е припева, бе, брат. Ай, Боро, бе, брат. Те си питат сириката как си прави лириката, брат. Те си питат сиритата как си прави лириката. Стоят так фейс, много хора се изпатиха да влизам всяк текст. Излизам математиката. Съм бреколаеш, мълчу, предпочитам практиката. Винаги съм в пакта и това ми беше тактиката. Един път е спряко, защото искаме галактиката. Слава компилейшън, как си гълтат и граматиката. Слава компилейшън, как си гълтат и граматиката.
мислим. Ние го казваме с нейното. Аз не се страхувам и мен не ме боли, когато ти ме хапеш, така че е безсмислено да го прави. В един момент папагал спира да го прави, защото не вижда реакция от това. Ти разбираш ли? В един момент папагала спира да хапи, защото не вижда реакцията. Бор, ти брат, тотално изпусна всичко, бата. Направо ми спря. Той си го казва даже. Той знае как ще реагират хората на тази песен, брат. Компилейшн, как се гълтат и граматиката. Това не можах само да го разбера. Какъв компилейшн, как си гърт? Какво? Слало компилейшн, как се гълтат и граматиката. Слало компилейшн, как си гълтат и граматиката, брат. Той знае какво направи. Ще го смесваш и това, защото аз искам да го чуя пак, брат. Аз искам да си го пусна това. Оле. Майко! Тачао направо. Тут та песен ще така. Да правим пътя скоро, защото искаме галактика. Да слава компилейшн, как се гълтат и граматика. Диджей Мат. Let's go! Диджей Мати! Бейби! Това е, просто седете Боро и уважавайте Боро, защото това е един голям човек. Текст! Аз съм за 10. Не като му оня, дето го гласува в черешката на торта, му вика 9. Що? Защото не бил професионалист. Мата вида сега. Ай, чуй тази песната, вие какво ще... Че сега досах. Ай, давай. Ти? 10. Музика, брато, бит, мадафака. Бита беше зверски. Бита беше да си лепне на Боро и Боро дойде зверски, и да го пръсне. Направо в човката, брат. И много ми се струва, че не си седял само за компания. Клипа, братле. Клипа, аз съм също за една поне петичка, защото в принцип няма клипа, бе. 5 точки, даже 6 точки, дет се вика, защото тази песен няма нужда от клип. Щеш да ми е яко да е лирик видео, да ги има думичките. Някои неща не можах да ги хвана, но има лойка в това, да не е, за да си я пуснеш пак. Какво това? Единичка. Толкова давам аз за видео. Нали знаеш колко обичам такива видеа? Хубаво е, добре, ай, топа. Май, няма никакво значение. Ние сме Дули и Мати, два пъти да приключваме. 1, 2. Има ли хора, които са тук да се забавляват с Боро? Ето така се прави. А, не бе! Моята зебра. Приключвай, затваряй, гаси тая лампа. Пускаме тази песен от начало. Значи тази песен, като свърши, тя се пусва от начало пак. Пусва се. Летял съм с небесата, ти като искаш това в курника. Хванал съм клюца, като са ме прави проща пулника. Не ме се занимава да убивам при смех уника. Отварям профила му, гледам, бях ти бъдам уника. Хайде кажи го, бе! Не мога, бе, брат, той виж, че е гадно. Да, но се чува. Ай, не усили го това, бе, дей. Абе, не може повече, бе, брат. Сак. Това е на 9 март, са. 9 март? Ви, брат, защо ме питаш мен, като си е твоя някакво си? Казвай го по-бързо, че спряхте. Спровен ден на диджея, давай. Ооо!